Дали напрежението на работното място ви идва в повече или пък ставате сутрин недоспали и раздразнени? Въпреки че започва като класически телешоп, темата на следващите няколко минути е насочена към спокойствие, равномерно дишане и ако щете медитация, но с реална визуализация на резултата от нея. Става въпрос за Healing Rhythms. Това е цялостна wellness програма с обратна биологична връзка, с която може да усвоите доказани техники за възстановяване на естествените ритми на тялото, намаляване на стреса и това посредством вашия компютър, 3 пръста и специален хардуер, с който оборудвахме колегата Емо Йорданов. Програмата включва и Om хардуер, даващ обратна биологична връзка и сензори за пръстите, които позволяват да проследите сърдечната си кохерентност и нивото на кожна проводимост на екрана на компютъра си чрез графичен екран. Имате софтуер, който предварително трябва да инсталирате на компютъра. Healing Rhythms измерва два важни компонента на вашата физиология – нивото на кожна проводимост и променливостта на сърдечния ритъм. Нивото на кожна проводимост измерва активността на потните жлези. Увеличеното изпотяване е индикация за засилена активност на автономната нервна система, което се свързва с увеличена енергия и положителна и негативна. Променливостта на сърдечния ритъм е по-сложен показател, който показва променливите интервали между два сърдечни удара. Показател от 5 до 20 при покой е здравословна норма за хора под 50 години. При някои млади спортисти ритъмът достига интервали от 30 до 50. Програмата се състои от 15 стъпки, всяка от които съдържа по 2 тренировки, едно практическо упражнение, в което да приложите новите си умения, техниките по дишане и медитация. 15-те стъпки са разделени в 3 категории – себепознаване, създаване на щастие, развитие на нови умения. Наблюдавайте играта на съзнанието и тялото си, докато се учите да жонглирате топки със смеха си, да построите мост с дишането си или да отворите врати чрез медитация. Построяването на моста беше сравнително лесно за мен, докато само споменаването на любимия отбор накара тези цветни топки да заподскачат. Тази крушова градина изпитва търпението. Ако сте спокойни и търпеливи, би трябвало да дойде заек, който да почерпите с круша. Това при мен не се случи. От друга страна се оказа, че съм човеколюбец и пацифист. Няколко секунди ми бяха достатъчни да изчистя земното кълбо от мъглата. Healing Rhythms отчита вашата физическа и емоционална реакция към упражненията и дава обратна връзка, която ви помага да се научите как да станете по-активни и балансирани. Технологията на Healing Rhythms измерва реакцията на тялото спрямо вашата физическа и умствена енергия, като ги изобразява чрез красиви графики на екрана на компютъра, докато практикувате техниките за дишане и медитация. Екранът с графики ви позволява да проследите резултатите и да трансформирате ритъма на тялото си. С тази програма ще видите положителни, измерими резултати от самото начало. С няколко минути практика всеки ден ще развиете умения да живеете в настоящето и да балансирате съзнанието си. Двете основи за по-добро съществуване. Дори след като усвоите упражненията, вие отново ще се връщате към тях не само за да подобрите уменията си, но и за да изпитате чистото спокойствие и радост, които те ви носят. С малко практика ще можете бързо и лесно да започнете да интегрирате новите си умения в ежедневния си живот за по-щастлив ум и засилено благополучие.